колкото и хора да са влезли по някакъв начин в моя запис и по начина, по който ва гледам, ще ви кажа едно нещо. Каквото и да съм направил, нищо общо няма с това, което се е случило по принцип. И такъв ми е принципа. Принципа е, че що скрите синовете си и дъщерите си, защото сте с големи усти и не може да си предадете гордостта, що ва гледам така. Що така? Това какво значи? Какво означава? Това съм аз, бе, човек. Не ме ли познахте? Това съм аз. Така е. Сега ще ви кажа едно нещо. Скъпи дами и господа, за бос в Евразийския съюз знайте едно. Когато станете свръхнахални, това означава, че не сте се реализирали през годините. И кой ми взел годините? Аз ми не съм взели годините, просто винаги знам как за 6 месеца, защото сте големи шефове и за една година, да се живея спокойно, да си карам новия си автомобил и естествено малко по-късно да създам семейство. Да ви кажа защо? Защото когато създам семейство, също ще бъде по същия начин. Но отговор е, то се личи, които са нереализираните българи в София, останалите и в чужбина. И се личи колко сте искали да сте завиждали на шефовите си, на политичните и как било неудобно, през вече гледам надолу, защото ми е май срам. Защо не? За 25 лева да станете толкова алчен, относно да имате жена, годиница, приятелка, автомобил, за човек, който няма и това, означава всеки бива убил за това нещо. Що не? Особено клюкарките, които не могли да се оправят на улица Сезам, 40-те разбойника, аз сега. Относно компютърната игра, 400-те разбойника и 500-те разбойника и 200-те разбойника, трите компютърни игри на господин Антони Найденов. Така? Или точно така? Защо гледам така? Така се е случило. Поради какви причини? И вътре е така с 113-я разбойник, 113-я разбойника и номер, не знаете общия номер на 912-те разбойника, пете фамилия относно компютърна игра и another terms, с това, което се занимава по принцип. И отговор е, имам 100 милиарда долара, влизам в София. Водят със слухове, че имам 300-400 милиона евро до милиард и 300-400 милиона евро 2008. То се оказало до 1000 лева, 1300-1400 лева заплата от 2008. Оказало се пък то било от 1000 до 1500 евро заплата за 2016. До. Обаче, когато тръгна за чужбина, никога не я падна толкова ниско относно пътеводителя Антони Найденов в секюритито, в пътта безопасност, като генерал-майор, командир, координатор. Благодаря за вниманието ви. И извън съюзите също.